Здравейте! Тема на днешната ни беседа са стратегическите решения на комуналните фирми. Една тема, която особено напоследък при дефицита на горива, при трудностите на този пазар, добиват все по-голямо значение. През по-голямата част от историята си комуналният сектор е бил доминиран от вертикално интегрирани фирми. Това означава, че всеки производител и доставчик създава свой софтуер и хардуер за бази от данни, отчитане и замерване и по този начин запазва свръхвисоките цени. В резултат, нито една от тези системи не работи в синхрон с останалите и обменът на информация между две комунални фирми-доставчици е практически невъзможен. Клиентите не играят почти никаква роля, освен да плащат исканата цена без особено право на избор. Тези вертикални структури се преструктурират едновременно с дерегулирането и преминаването към конкуренция в сектора. В енергетиката някои от вертикално интегрираните фирми са продали генерационните си мощности и са станали дистрибуционни фирми, които доставят ток. Наблюдатели са заключили, че подобни фирми ще извършват простата дейност по физическата доставка на услугата, ще изпълняват малък наброй функции, като поддържане на електропроводите и разчет на периодите. Действителността е по-различна и може да се представи в няколко възможни стратегически сценария. И тъй като електричеството е от съществена важност за всички бизнес дейности в една икономика, то бъдещето на комуналните фирми очевидно ще има последици върху цялостния икономически растеж в страната. Обкръжаващата среда на преструктурирането на енергийния сектор, сливанията и поглъщанията, промяната на регулаторната рамка, непрекъснато развиващите се технологии са все още слабо разбрани от потребителите. Особено в България, вероятно само големите консуматори на енергия се замислят за генериране на собствена енергия. Докато крайните потребители, основен контрагент, продължава да им се струва Националната електрическа компания и всички мерки за съхранение на енергия, закупуването и направо от генериращите мощности или други видове услуги са далечни и непознати за по-голямата част от потребителите. Веригата на стойността в енергетиката показва жизнено важното значение на дистрибуционните системи и услуги в осигуряването на електроенергия. Потребителят се интересува от дистрибуционната част на фирмата доставчик на енергия, от замерването на потреблението, билинга или отчитането, изработването на сметките, потребителските услуги, качеството на електроенергията. Най-голямата област на несигурност на новите пазари е каква част от дистрибуционните услуги ще се доставя и от кого. Как ще изглеждат дистрибуционните фирми? Какви стратегии ще използват те? Кои фактори ще мотивират решенията? Кои продукти и услуги ще предлагат дистрибуционните фирми? Кои са ключовите възможности и заплахи? Кои са силите и факторите, които ще повлияят на бизнес стратегиите? Много комунални фирми са на път да преструктурират усилията си чрез продажбата или диверсификацията на генерационните си мощности и услуги на дребно. Но дистрибуционната функция е все още непроменена в висока степен. Докато сливането и поглъщанията са базирани на дейността и на регулационни механизми, те създават значителен натиск и мотиви за съкращение на разходите. Ето защо не е чудно, че стратегическото направление на дистрибуционните фирми е отишло напред в мисленето, че дистрибуционната фирма представя мрежова функция на днешните комунални фирми. Каква е алтернативната бизнес перспектива? Алтернативните бизнес решения представляват верига от възможни бизнес стратегии или налични перспективи за управляващите комунални фирми, които те търсят, за да създадат работеща стратегия на дистрибуционната фирма за справяне с несигурното бъдеще. В съответствие с присъствието на различни обеми от комбинации продукт-услуга, могат да се създадат различни видове стратегии. Първата възможност наричаме чиста дистрибуционна фирма.
Тя представлява дистрибуционна система за доставка и менеджмент с малка или никаква подкрепа за транзакциите на дребно. Това е сигурната мрежова версия на бизнеса, описана от много анализи на сектора. Чистата стратегия центрирана около намаляване на разходите и прости услуги. Ръководителите от сектора често виждат тази възможност като най-ниско разходната, най-малко рисковата за дистрибуционната фирма бизнес стратегия. Тя е в съзвучие с днешния етап на разпределителния бизнес и базираните на разходите регулаторни механизми. Бизнес профилът на този тип фирма може да се обобщи в 5 фактора. Първо, стратегически избор, базираната на разходите ориентация, мрежа изградена върху най-малки разходи, икономия от мащаба и капиталова ефективност. Второ, обосновка на стратегически избор, съществуваща компетентност, риск от технологични и други инвестиции известен, налице е мениджърски контрол при изпълнението. Трето, по отношение на продуктите и услугите, минимум електрически транспортируем продукт с базово качество, средна сигурност на услугата, базов играч на пазара на едро с минимум потребителски услуги. Четвърто, базови конкурентни предимства. Лидерство в стойността и менеджмента на ефективна инфраструктура в условията на мотивираща регулация. Пето, състав на активите. Силните активи са съществуваща система заедно с значителни подобрения на разходите. Съществуват и някои активи като менеджерските системи, реактивно ползване на технологични подобрения, информационни технологии за менеджмент на човешките ресурси, минимална подкрепа за потребителските услуги. Тъй като дистрибуционните ресурси стават все по-разпространени и разходно ефективни, тази особено сигурна стратегия може в действителност да доведе състоянието на фирмата от чисто дистрибуционна до изоставаща. В този случай, чистата дистрибуционна фирма отговаря на регулаторните механизми на пазара. Ние не знаем какви са правилата, но някой ще ни каже. Ако настъпи този сценарий, дистрибуционната фирма не само ще бъде последният доставчик със задължение да обслужва, но може да се окаже и последният доставчик, който обслужва само тези, които е задължен да обслужва. Фирмите с чисто дистрибуторска функция все още трябва да си осигуряват енергия на конкурентния пазар на едро за потребители, които не са преминали към друг доставчик на дребно. Когато търговците на дребно хванат голям потребител, който има сравнително изравнени нива на дневна консумация, то това прави дистрибуционната фирма като провайдер последен пристан, уязвим от ценовите спекулации и финансовите катастрофи. В САЩ дистрибуционните фирми нямат право да застраховат сделки и да предлагат на клиентите си услуги по рисков менеджмент. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!